Начало пета част. Комити Буцефал 6-6 резултат. Нищо. Браво. Извинете се точно така. Мите, бяга оттам. Може да търсиш сега. Пази го. Трябва да излез, би го. Дай стъпкай. Бао, не гледай топката. Айде, си ме играй. Марти, обличи се! Мартине! Якито! Ела. Напред. А Боби, Ивайло, трябва да тръгнем към топката, не да я чакаме. Давай. О, супер! Супер! Това беше. Какъв резултат са, Енча? 6-6 по мои... Седмия гол. 7-6. Кой по-нахален от тебе ти взима топката? Ето, виж как ще рита. Кой си оставя топката? Тръгвай, Иво! Много е бавно, Ивайло! Много бавно! Сили главата, Боби наляво! Боби ляво играеше напред! Стой, Ивайло! Крис, нападател си! Напред, бе, Крис! Напред търси я! Боби, ти отляво, бе, Боби! Хайде, раздвижи се! Давай! Не така, бе, Иво, не така отзад, бе. За вас. Играй, подай. Боби напред, не назад! Яритай! Добре, пак! Хайде сега напред! Дива! По-бързо ръце. Стой, Боби, тук имаш човек! Към вратата отивай към Илия! Хайде, Ивайло, какво става? Крис, хайде, няма да лъжеш сама, не към вратата, напред! Айде, търсете тази топка, момчета. Хайде, Ивайло, напред, бе, дете! Боби, Илия, къде тичаш там, Ивайло? Не, Дани, взимай! Той пред вратата, Илия! Боби, давай, Крис, давай, смело! Деси! Данка, бе! Защитника му изби. Дани, гледай, играй по-бързо, Дани! Боби, не гледай топката, Боби! Човека, не само топката! Крис, намери човек! Чисто! Не, Боби! Напред, бе, Бобка, напред, бе! Тръгвай, бе, Крис! Още така! Ари, Иво, връщай. Дай, айде там Илия! Илия, не яритай! Запази я! Кой си докато е с гръб? Ивайло! Агресивно! Двама сте! Леле, не си говорите! Коце, дай вече напред, дай вече! Още така, Боби! Сига Митко! Двама са, гледай! Ивайло, излез там Илия, бе! Илия, за тебе, бе, Илия! Не, Криши, давай, бе! Гледай, Боби, да не бие, бе, Боби, гледай! Още така! Браво, напред! Браво! Още така спечелите!
Марти, закопчай якито. Ципа. Иво, ти напред. По-смело. Йоне, вратата, Йоне. Хората, по-бързо. Боби не там, Боби там не е опасен то, Боби. Добре с ръката напред, Ивало. Браво, Ивало. Горе с главата. Двама сте. Пак. Аре, гледайте още тук. Айде, лез, не отстъпвай. Бързай. Ай, нареждай се. Чакай, смяна да направя. Крис, къде трябва да играеш? Бягай напред. Иво, търси я, бе, Иво. Стига насочваш, искай топката. Ма не на него. Браво. Как подаваш, не на него. Човека, ти го Ивал. Сам, спокойно, трима сте. Давай, Крис. Не бързай. И сега търсиш пак тук от вас. Дарян! Браво, Дарян! Давай, бих Крис. Илия, бързай. Още така, стъпкай. Един трябва да бие. Айде, Крис. Търсиш подаване там. Има трима от други отбор. Бързай, настрани. Добре. Дай, Вало. Леко, фал. Ми давай, търсиш пак. Криси. Боби не ти, ти сега, Боби. Айде, Криси, тичай. Не, Карай вече от тук, виж колко Иво, бързо. стъпкай, здраво. Стъпкай, точно така, да не бие. Браво, Виктор! Браво. Браво, Витко, давай, Вало, човека. 8-6 в полза на Буцефал. Вижте така, служи с ръка, вижте така. Давай. И настрани. Напред дрибъл, давай, по-бързо. Смяна. Давай, Вало. Ела, Боби. Боби, ела, тепно. Криси, ела. Иване, ти се нападата. Илия, ела и ти. Марти, ти се. Стой, тъча. Ербел, наш ли е? Той ли сме? Да, то. Коца! Аре, Стефчо, смело, Стефчо! Ербел, не подаваш. Йоане, не подаваш. Тичай към топката. Това има здрав шут, това момче. На някой му стопиха гърба. Задника. Задника ли беше? Не видях. По-добре така. На това студено време, ако е по-нагоре. Хората ми так, защита игра. Дай назад и гледай напред, а не той. Стой така. Айде сега. Давай. Ербел, не тичай по топката. Ербел, човек имаш. Ай, Мартине, бий, бе, Мартине. Тръгвай, бе, Мартине. Горе, Тербел! Качи се горе, бе, Тербел! Качи се! Бързай! Браво, Косипак! Браво! Топката! Браво, Кава! Да, в защита играеме. Ионе, айде, Йони! Давай, стъпкай! Браво, дай му я! Айде, Митка! Коце до край! Нищо. Давай, нареждай! Заставай пред него. Си далече! Коце, остави на Коси! Зад него, Тербел! Ако там нямаш място! Марти, иди! Коси, валта! Е така сте! Коси, Стой, Йоане! сега на кой ще поеме? Айде, Тербел! Браво, Даря! Митка, на спринт, бе! Аре, Стефчо, гледай напред! Браво. Ети! Етия! Браво! Браво, Кава, не спирай! Браво, Кава! Кава, искаш да вържа. Йоана
Браво, Йоане! Чакайте малко, чакайте! Тоси, чакай да го вържа. Витка, стой там вътре, бе. Стой го гледай, той ще дойде, бе. Само да не играеш топката. Пази го, бе, Терво, той ще шутира. Гледай топката и него. Пак ти шутира. Бързай. Дигни главата. Йоане, виж го къде е, бе. Виж го, бе, Йоане. Митка, иди на крак, бе, Митка. Стефчо, Тия. да не пазиш никой. Браво. Дай, Йони, дай, Йони. Бас. Аре, Стефчо, аре, Стефчо. Ставай, ставай, ставай да си я вземеш. Гледай, нема наши, нема чужди, всички не. Йоане, намери човек, Митка, намери човек, не ми стой така, Йоане. Ей го твоя човек, Косе, Йоане. мога да тръгнеш и Дай. Топката гледай, Марсия. Бръсти бързо, бе. Браво, пак. Искам само да вкараш. Много добре. Човек пред теб няма как да... Айде. Да е точно само. Тоси. Искам да тръгнеш с дрибъл и да дадеш и Тоси. Стефчо. Тоси. Искайте я, Митко, искай топката. Там не можеш. Айде, дай, отидай. Дай. Йоани, ето го човека, Йоане. Стой да не минава. Нека я връща назад. Бягай назад. И шут. И шут. Марти, много лесно. Бързо хората. Главата. Бързо, Тервел. Тервел напред, бе. Йоане, напред, бе. Йоане. Давай напред, бе. А тя да пас, Марти. Другата страна. Давай. Митко, искай я, бе, Митко. Митко, за човек няма да стоиш, бе. Бягай напред, бе, Тервел. Не може. Марти, дай на Йоан, бе. Защо се бориш? Айде. Играйте с Йоан. Йони, дай пред него, бе. Дай му на Йони в краката, бе. Айде, давай напред, Митко, давай. Ах, бе, аман, бе. Ти, Митка. Ти, гониш. А защо падаш? Йони, гол ще ни вкарат вътре, бе, Йоане. Само топката гледаме, пред вратата имаме хора. Заучено, а? Йоне, дай. Йоане, виж Митко, бе, виж Митко. Веднага тръгвай, не чакай. Дай назад, ако не може напред. Стой, стой. Спокойно. Искай я. Айде напред, дигни главата. Ама не подаваш изобщо! 9-6 резултат. Изобщо не подаваш! След това е така се прибираш. Давай, играй. Абе, оставете да излезе тази топка, бе. Човека, пак ти издава човека. Стефчо, веднага реакция трябва да има. Стефчо, ето тук изпълнява тъч, ти си тук. Ела, Митка, ела търси топката. Йони, търсете тази топка, бе. Дай го е, бе, айде тръгвай. Еми да, трябва да си по-близко. Айде, двама си.
Браво, Йоане! Дай целувка на камерата, бе. Често срещано. Вратар. 9-7 е резултата в полза на Буцефал. Аре, играйте бързо, бе, момче. Отвори, Тервел. Тервел, отвори. Арти, за къде бързаш толкова? Давай, кала. Браво, Коши. Това е борба, бе. Арти, огледай това. Може само двамата. Може само двамата. Витка, търси. Леко, леко, леко. Много лошо. Край на матч.